Здравейте, драги зрители! Здравейте, драги зрители! Аз съм Алекс Гейминг и днес ще играем малко Minecraft Pocket Edition в един друг сервер, който стеглих сигурно. Преди сте ми гледали последният си клип. Не съм очаквал много от него, тъй като докато снимах видях какъв провал беше. Тут си скъпан сервер. Започваме. Старт. Това е едно влакче на ужасите, което стеглих. И така сам да го построя, но видях, че ми отнеме доста време. Вече съм строя влакчета и ми отнемало към много година. Не година, малко година излагах. 6 месеца не ми отне. Построя едно страхотно влакче и със времето съм го усъвършил. Но то не е на Minecraft Pocket Edition, така че. Леле мале. Купиш ти нещо. Кой го прави ти нещо много по-добро, наред. Чакайте, това е началото. Има една част, която много ще ви хареса. Например, като този лупинг. Очаквам го с нетърпение. Айде, като се зарави. Давай. Ах, той зигзаг да е това се прави. Айде, пак спочна. Давай, ето го. Където е една къщичка. Бута. Запецахме. Оп. Последния път не се случи. Давай. Давай. Сега е интересното. Провали се. Съжалявам, че не се да се получи. Правил съм го и се е получавал. Така. И финиш. Приключихме. Трябва да ви е харесало поне повече от последния ми видеоклип. Защото последния видеоклип беше ужас. Но въпреки това ще да го изключам. Другаче. Оставите по един коментар. Какво мислите за клипа, мнението си. Абонирайте се най-вече. Лайкнете го. Скоро ще има giveaway. Тъй, че бих искал предварително да се абонирате. И окей. До следващия път. Не забравяйте Алекс Гейминг. И